Здравейте, господин Калфин, благодаря ви, че отделихте време. Мисля, че за първи път участвахте в неформален съвет на министрите на външните работи във връзка с преговорите по многогодишната финансова рамка за 2014-2020 година. Какво е вашето впечатление? Наистина ли е толкова патова ситуацията? Има ли възможност да се получи пробив в преговорите? Има възможност, затова участвахме. Аз познавам съвета тогава, когато предишната рамка се приемаше, участвах точно в съвета по общи въпроси. Даже няколко от министрите са колеги, с които сме работили и тогава. Така че познавам и двете гледни точки. За първи път, действително, датското председателство направи така, че представителите на парламента имаха пряко участие в съвета. Имаше едно основно послание, което трябваше да дадем и мисля, че то се разбра. Това е, че по Лисабонския договор парламентът има своята функция в приемането на бюджета. И съвета не може да приеме, т.е. може да си приеме каквото си поиска, но той не е законодателен орган и не може да вземе решение без да ги консултира с парламента. Това е принципен въпрос, на който ние държим. И мисля, че това послание беше много добре разбрано от министрите и даже беше подкрепено от няколко души от тях след това. Тоест смятате, че има възможност под това поне да няма повече спорове? Сигурно ще има още спорове. До сега е приемана по съвсем различна процедура финансовата рамка. Най-общо страните членки са се разбирали по нещо. Даже някои го наричат ориенталски пазар, това, което се е случвало. И накрая парламентът е бил поставен пред свършен факт. Сега не само по Лисабонския договор имаме нови функции, но и парламентът е твърдо решен. Това и с декларацията, резолюцията, която гласува, се видя също. Абсолютно твърдо решение с едно огромно мнозинство да отстоява институционалните си права. Парламентът ще бъде част от преговорите за финансовата рамка. Една от конфликтните точки е собствените ресурси. На парламента много държи на тях, но, както знаете, в съвета няма единодушие по този въпрос. Според вас има ли шанс за пробив по този въпрос? Това е една от темите, по които трудно мога да направя прогноза, но ние държим на нея не заради каприса, защото в Лисабонския договор пише, че бюджетът на Европейския съюз се основава на собствени ресурси. Комисията направила две предложения за данъка върху финансовите операции и за друга основа за изчисляване на приноса от ДДС. Това не прави, много ясно трябва да се каже, не прави по-голям европейския бюджет. Това не значи нови данъци и повече пари за европейските институции. Това означава пренасяне на повече стабилност и пренасяне на приходите върху собствени приходи. А ако се възприеме идеята за данък върху финансовите сделки, това означава един огромен принос в националните бюджети, не в европейски, а в националните. Ще дам пример за България. Някъде около 170 милиона евро вноска бихме си спестили и още около 70-80 ще бъдат преките приходи, което значи, че някъде около половин милиард лева годишно ще има нетен ефект положителен върху българския бюджет. Една теза, която вие защитавате, е, че всъщност бюджета като размер струва по едно кафе на ден за всеки граждани. Това не е ли малко, как да кажа, твърде опростен начин да се представи стойността на бюджета? Сигурно е опростен начин, но бюджетът е инструмент за постигане на политически цели. И затова трябва да се разбира. Много хора, като чуят бюджет, казват, това е много сложно или това е скучно и е счетоводителски. Няма политика в Европейския съюз, която не може да се осъществи без да има и съответното финансиране за нея. И за това различни числа могат да се кажат, но европейския бюджет е около 44 пъти по-малко от сумите на националните бюджети в Европа. И действително на половината милиард европейски жители струва 67 евроцента на ден. Така, имаше критики, например... Срещу него всеки европейски гражданин очаква много неща да получи. Но имаше критики специално спрямо Гърция, че толкова пари до момента е усвоил специално от бюджета, не от спасителните програми и резултат никакъв. Знаем къде се намира Гърция в момента. Аз съм съгласен и тук парламентът е готов да говори много активно върху качеството на изразходването на средствата. Между другото, това и в България е хубаво да си сетим за него. Не е важно само колко пари ще вземем и дали ще си вземем парите, които са отделени от европейския бюджет. Е много важно за какво ще ги похарчим и дали това ще доведе до действително промяна в бизнеса и в конкурентоспособността на страната. Целта не е да похарчим едни пари, защото те няма да са безкрайни. Така че качеството на разходите е нещо, което ние сме готови да обсъждаме и да настояваме за по-високо качество.
Но да се поставят под съмнение цялата кохезионна политика и политика на сближаване до сега на Европейския съюз, не съм съгласен. Още повече, че тя не трябва да се взима чисто счетоводителски колко средства са постъпили. Полша е направила едно изчисление, че от всяко евро вложено в Полша по политиката на сближаване, 67 евроцента се връщат в старите страни членки. Под формата на купуване на оборудване, изпълнителски работи и така нататък. Между другото, в полски случай 52 от тези цента, значи половината от средствата отиват в Германия. Така е, но Полша е един много добър пример за усвояване, България не е. Така е. Мисълта ми е друга, че средствата, които влизат в политиката за сближаване, са от интереси на страната, която ги получава, и на всички останали страни членки. И това нещо трябва да бъде ясно на всички. Съгласен съм с вас, че е много важно как ги усвояваме и по какъв начин, в крайна сметка, правим държавата си по-конкурентоспособна. Много има да се учим от Полша. Много сме назад. Добре, един последен въпрос ще ви задам, и то по съвсем друга тема. Днес Европейския парламент излезе с декларация, с която на практика обявява война на съвета във връзка с реформата на Шенген. Как разглеждате цялото това развитие? Смятате ли, че то може да се отрази на преговорите по други теми между съвета и парламента? Сигурно може. Действително конфликтът е много остър. Като при всяка война не се знае кой е започнал. Аз бих казал, че с абсолютно скандално решение на съвета на външните министри беше подменена цялата законодателна основа на Шенген и на общата миграционна политика и от общностна политика на Европейския съюз. Тя се прехвърли в междуправителствена политика, което променя страшно много неща. Това, което на практика решиха министрите на вътрешните работи, е, че всеки общо взето носи отговорност за собствената си територия, а не се носи обща европейска отговорност и не се полагат общи европейски усилия за опазване на границите. В случая на България ние сме външна граница. Какво ще се случи, ако на практика се случи това, което поискаха вътрешните министри, да се възстановят националните граници? И тогава България ще се напълни с емигранти, които няма как да отидат в Европа, не може и да се върнат, защото с Турция не сме подписали споразумение за реадмисия. Аз мисля, че ако това се забави, България трябва да преразгледа молбата си за членство в Шенген на този момент. Възприемам изцяло позицията на парламента. Позицията на парламента е, че Шенген е общностна политика, че всички страни членки имат отношение към опазването на границите, и финансов ангажимент, и политически ангажимент. И това е една обща тема, която трябва да се защитава от европейските институции. А смятате ли, че тази тема дава и още един сигнал, че Европа наистина започва да се дезинтегрира? Това е поредния опит, за съжаление не е единствения, за прехвърляне на общностни политики или политики, които трябва да се решават от европейските институции общо за Европейския съюз, но на държавно равнище. И това е до голяма степен под натиска, включително и за Шенген, на крайно десни разбирания в Европа, които настояват за много ограничителна миграционна политика, за затваряне на границите и в крайна сметка за това всяка страна сама да се справя с проблемите си. Това не е по-добрия начин. Нито една страна, даже тези, които са в най-добро състояние, не може да се справи успешно с проблемите си без Европейския съюз да върви заедно. Просто тази политика води до много лоши резултати. Благодаря ви много. Благодаря аз.